Добър ден на всички, добре дошли. Искам да ви прочета един протокол за заседанието на съвета на директорите. Днес 31 октомври в седалището на дружеството Пловдив се проведе заседание на съвета на директорите на професионален футболен клуб Ботев. На заседанието присъстваха всички членове на борда. То се проведе при следния дневен ред. Първо, промяна в структурата на съвета на директорите и второ, вземане на решение за назначаване на старши треньор, водещ представител на мъжки отбор на ФК Ботев. След направените разисквания, съвета на директорите единодушно взе следните решения. Точка 1. Освобождава Марин Кирил Бакалов от поста председател на съвета на директорите на ПФК Ботев, като същия остава член на съвета на директорите. Избира Юли Тодоров Попов за председател на съвета на директорите на ПФК Ботев АД. Назначава Марин Кирилов Бакалов за спортно-технически директор на ПФК Ботев АД. Възлага на изпълнителния директор на ПФК Ботев да извърши всички необходими фактически и правни действия по превеждане на решенията по точка 1.1.1.3 в изпълнение, считано от 1 ноември 2011 година. По точка 2 от дневния ред. Назначава Милен Петров Радуканов за старши треньор на представителния мъжки отбор на ПФК Ботев АД. Назначава Светослав Петров Стефанов и Петко Пенчев Петков за помощник треньори на представителния мъжки отбор на ПФК Ботев АД. Възлага на изпълнителния директор да вземе съответните мерки за изпълнение на решението на съвета на директорите. Дами и господа, това са основните решения, с които исках да ви запозная. Искам да ви представя господин Петков, господин Радуканов, господин Петков, господин Петров. Да им честитим ново назначението и да им пожелаем много успехи с Ботев Пловдив. Ако имате въпроси към господин Юли Попов, може сега да ги зададете, после да преминем изцяло на спортно-технически част. Ако може един въпрос, за коя радио? Ще бъде ли осигурен необходимия финансов ресурс за новия треньор за някаква селекция на проблем на зимата? Значи, това, което не стана ясно от решението, и то няма как да стане ясно, разбира се, но господин Радуканов е личния избор на собственика на клуба, господин Цветан Василев. Днес сутринта проведахме среща при господин Василев с господин Радуканов. И му беше даден пълен карбланш по отношение на нова селекция, естествено осигурен ресурс, т.е. по-късно ще потвърди сигурно и ще ви запознае по-подробно с това как е преминал на срещата и какво сме си говорили, но така или иначе ресурс има. Както и до сега, никога ресурс не ми е липсвал. Политиката на клуба остава ли за селекция да се търсят само пловдивски кадри и ще се видели чуждия пазар? Ами, колкото и трудно да беше, мисля, че днес с господин Радуканов се приборихме с така твърдия принцип на господин Василев да няма чужденци в отбора, че живот и здраве, като изпълним задача номер едно на отбора, именно влизане в тази група, ще търсим и подходящите чужденци. Други въпроси към господин Попов. Структурните промени в клуба, какво ги наложи господин Попов? Имаше ли хора, които бяха против това нещо? Значи, структурните промени са общо взето нещо съвсем нормално и мисля, че напълно естествено собственика да възложи на своя представител в съвета на директорите, а всички знаете, че само аз съм представител директен на господин Василев, да поеме цялата отговорност и да я носи тази отговорност. Както по отношение на представител на отбор на клуба, така и по отношение на цялото ръководство на клуба. Знаете, че на нас ни предстоят много сериозни инвестиционни задачи. Значи, така по груби сметки, сигурно 20 милиона лева е изграждането на новия стадион и изграждането на новата база. Така че, общо взето, съвсем нормално е да поема отговорността аз и да отговарям
и пред него, и пред всички вас, и пред обществеността за това, което се случва в клуба. Откровено казвам, тази идея съществуваше още декември месец миналата година, но аз го помолих господин Василев да отложим малко нещата. В смисъл, мислихме, че ще се справим и по този начин, по който до сега работихме. Но така или иначе, онзи ден той прецени, че е необходимо да се извърши тази промяна, като в никакъв случай това не е така някакво даване на по-скоро присъждане на някаква вина към Марин или към който е дел от съвета на директорите. По-скоро е нормално да се случи това, което се случва. Това е неговото убеждение и той действително изказа така личната благодарност на Марин за работа до сега. Ако ми позволите само ще Шумков, излезе информация не от мен, аз за това, като не съм сигурен, ви моля да потвърдите и докажете, какво имате предвид. Казахте, ще направи от Ботев българската Барселона. Добре, да го чуя господин Радуканов. О, не, това не казах, че ще направя така. Казах, че мечтата ми е да стане така. Това е на корена разлика. Кога ще стане Барселона? И Барселона сме ги били. Не знам, вие сте млад, ще сигурно не помните, но аз спомням, че и тях сме ги били. Така че, така, не ме цитирате правилно. Мечтата ми беше да стане. И още си ми е такава, разбира се. А господин Бакалов, как при фактическото му понижаване в длъжност? Значи, тук не става просто за понижаване в длъжност. Не знам доколко сте запознат с корпоративното управление на такива структури. Общо взето, ние всички сме с равни права. Значи, до сега той беше пръв междуравен, така или иначе. Но пак ви казвам, ако трябва да се персонифицира отговорността, тя трябва да бъде в човека, който представлява собственик. Господин Бакалов с огромно облегчение прие това, което се случи. Господин Пов, да. Борда на директорите, съвета на директорите се остава с петима да, членовете. Да, така е. Това означава ли, че няма да има редуциране скоро време на членовете? Не виждам такава необходимост. А за да вземе това решение, може ли да кажете с какви гласове, примерно 3 на 2, 4 на 1? Значи ние си имаме устав, имаме си правила за работа. Общо взето зависи от това каква тежест има съответното решение. Има пълно мнозинство, има квалифицирано, има и обикновено мнозинство. А това, което се взе, беше единодушно прието като решение. Значи не е имало против, така да разбирам. Да, така е.